Здравейте хора, това съм Боян Стойчев, тук с мене Бе Крафтър, здравейте. И да, сега сме с неговия Wave и моят лонгборд. Сега ще караме. Дай камерата. Я, Боби, ти се опитай да караш моя. Да, аз много хубаво. Тук го прави се на голям скейтър. И сега ще го поизчакаме. Той... Аха, идва. И да, сега аз ще карам неговия лонгборд. Не, той ще кара своя. Не. Дам. Не. Дам. Дам. Не. Дам. Не. Добре, айде, ти ще караш един път моя и ще започнем с въпроси. Те. Въпроси, бе, те хората ни само да виждат в YouTube. Абе, Какво? Тук така ще мога да лъжа. Баш пък да не мога. Пригледайте го сега. Баш да не мога, ама. Ти гледа да нападнеш. И какво правиш сега само напред, наляво, надясно? Я да знам какво правя. Правя се на голям скейтър. Да, аз снимах само земята, сори. Как да си измузи човек? Да, видях. Ихо! Абе, някой ми пише. Абе, По Viber ли? не. Къде? Азар. Азар. Тайна майна. Тайната майна, бро. Тайна майна, да много знаете. Чакай. Да, сега той ще ме снима. Тайна майна, после ще видя какво ми снимаш. Чули? Да. Какво ми трябва? Да, знаеш съм с BG Crafter. Знам да ще го видим. Къ? И тайна майна не ми видя какво видя, че това са такива моите са по-интересни. Аз поне имам доста познати ютубъри. Имаш ти доста познати ютубъри. Ох! И кои са ти познатите ютубъри, бро? Ти, Даниел! Дано да съм го заснел, защото си писах с Зарко. Сериозно ли? Да, да писах му кой искаше. Боби, кой искаше? Дано сте видяли как с... Дано не. Ето. Да, след той ще кара. Имаш ти... Знаеш как е това? Канала на Дани. Даниел някакъв си. Ето го. Той идва и ще ме бъсне. Ох, как... Видеото, което шокира клипа. Света е ясно. Видеото, което шокира клипа. Клипа или света? Какво? Света или крада? Краду ли? Клипа. Света. Той сега нещо прави. Да. На мен се спи, че ми звънна в 7 часа. Що ти ми каза, че ставаш в толкова? Дай. Това беше моя вейвборд и грозния лонгборд. Арбай.